условията за играчите на терена, а и за всички фенове по трибуните. Но да се надяваме, че тези два отбора няма да зависят от условията днес тук в Пловдив. Годините спрямо спортното ниво на първенството. Пламен Андреев отново впечатлява и в Европа. Сега обаче дълга топка към Красян Колев. Страхотен изстрел на Красян Колев. Инстинктивна намеса на Пламен Андреев. Отново по какъв начин Ботев успя да стигне до първи точен изстрел. Не прецени добре летежа на топката. Жереми Петрис буквално на футболен жаргон казано се изхвърли. Да стигне до топката. Атаката за Ботев ще продължи. Опит за изстрел, който със сигурност изненада Пламен Андреев. Параболична топка много дълго. То подсказваше по-скоро може би за подаване, но наистина изпълнение, което сюрпризира. И на главия удар. Джавател Джимили получава и може да стреля изстрел на Дел Джимили. Топката попада право в обятията на Хидеят Ханкич. За щастие на жълт, четирима души бяха привлечени с постоянни трансфери. Даниел Кайзер се завърна в Ботев след като доскоро носеше жълто-черната фланелка. Официално предупреждение ще види първо такова в двубоя. Младият Асен Митков. Кристиан Димитров. Опит за дълго диагонално подаване, което е абсолютно перфектно към Уелтън. Отново, двете 17-ки една срещу друга. Уелтън ще стреля много слаб изстрел, който ще попадне в графата точни. Левски разиграва. Джавател Джимили отишъл на левия фланг, получава подкрепа от Марин Петков. Джимили стреля, Джимили право в обсега на Хидеят Ханкич. Интересна ротация се загуби. С обща помощ топката бе отнета. Ел Джимили. Въпрос за ставане на Джеймс, то Николай Минков. Хитро подаване. Изстрел. Твърде лек, твърде немичен, за да изненада Пламен Андреев. Малко повече пространство за Джавател Джимили. Продължава да дрибрира. Ел Джимили намира Уелтън. Подаване към Роналдо. Топка, която стига до Роналдо. Спасяване на Хидеят Ханкич. Справя се защитата на Ботев. Отново Ел Джимили. Марин Петков стреля рикошет, който обаче не успя да изненада Хидеят Ханкич. Че учита подобно негово действие като голям плюс, защото все пак е играл в контролни срещи, а не е поддържал индивидуално своето физическо състояние. Интересно дали ще видим Фадига на терена. Сега изстрел на Мартин Секулич. Отново по земя, отново е обвързана с играта, която ни предоставят тези два отбора днес. Но статистика, която със сигурност Левски успя да отбележи първото попадение на реновирания стадион Христо Ботев и тогава да победи домакините. Отново тогава Рикардиньо бе в центъра на събитията. Сега именно деветката на сините печели ДУСПА. Ще поеме тежеста на плещите си Рикардиньо срещу Хидеят Ханкич. Сигнал на Валентин Железов. Рикардиньо се засилва. Стреля Рикардиньо и бележи 1-0 за Левски. Да бъде основната единица в атаката на сините със своите попадения. Не успях Хидеят Ханкич да се разтегне максимално и по-скоро може би го направи. Но просто изпълнението бе близо до перфектното. Много ситна засилка, такава, която допълнително да изнерви. Опитва се да преодолее Уелтън. Загуби обаче Асен Митков. Атакуван от Янис Карабелов, намира свободния джават Ел Джимили. Ел Джимили изчаква включването от Роналдо. Действа само обаче Ел Джимили. Какъв изстрел и какъв гол за Левски! 2-0 за сините. Солова акция от джават Ел Джимили, който дава ясна и красноречива заявка. Дава двоен аванс на Левски в този двубой. Великолепна игра на Ел Джимили. Кое топката от централната зона. Огледа се да види дали има човек зад гърба си и веднага се втурна напред. Между трима успя да запази равновесие, да запази ориентация.
към вратата, към топката и към противниците си. И с силен прав удар не остави никакъв шанс на Хидеят Ханкич. 2 на 0 за Левски. Самуела Кере действа чисто, отнема топката. Шанс за контранападение в жълто-черно. А Кере влиза навътре, търси подаване. Фаустас може да стреля. Фаустас прави го, много тежък изстрел. Подаването не бе добре изчистена топката. Рикошет, възможност за Ботев. И топката е във вратата. Първият гол на Колежа след завръщането на Ботев, след голямата реконструкция, вече е факт. Който отбеляза срещу Локомотив от Дуспа в първия кръг, сега бе на точното място в точното време. И от подобна позиция. Пропуск от 23-годишният хърватски нападател бе абсолютно немислим. Удар на Тучуко Нади, който заплашително отиваше към средата на вратата на Пламен Андреев. Рикошет. Там някъде между Жерми Петрис и Елвис Ману и след това добавка от Мартин Секолич. Първоначално остана да лежи на тревата, след това като видя, че топката за Левски се изправи много бързо. Преслав Баче, меко подаване в наказателното поле. Пунчец отново без десъщ. Ел Джимили може да стреля. Ел Джимили прави го! 3 на 1 за Левски! Ето го героят в синьо. Екстаз в синята гитка. Левски повежда с 3 на 1 и отново връща двата си гола преднина. Този път с левият крак. И само каква точност, прецизност и насоченост от Джават Ел Джимили. 3 на 1 за Левски, много бързо. Емоциите, амбициите, които бяха породени в жълто-черния лагер от попадението на Мартин Секулич, са потушени. Все пак видяхме как от нищото буквално двата отбора могат да си отбележат гол. 6 минути вече са в историята. А последния съдийски сигнал на Валентин Железов слага край на сблъсъка от втория кръг между Ботев, Пловдив и Левски. Канарчетата отбелязаха първото си попадение на реновирания стадион Христо Ботев, но за тяхно нещастие допуснаха загуба.